Добре дошли на канала ми Бела, където можете да изучавате български език с мен Бистра. Today we are going to talk about the word ама. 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 Which is translated as but. This word comes from Turkish language. So let's see some sentences. Аз ти казах. Аз ти казах. Ама ти не слушаш. Аз ти казах, ама ти не слушаш. I told you, but you're not listening. Аз ти казах, ама ти не слушаш. Ама can be replaced with но. And of course we'll say но. We won't use ама. You can hear ама more as a dialect in certain areas, but usually we use no. Because you asked, that's why I'm making this video and these examples. So the sentence will be normally Аз ти казах, но ти не слушаш. Аз ти казах, но ти не слушаш. Реших да изляза, ама заваля и си останах вкъщи. I decided to go out, but it started raining and I stayed at home. Реших да изляза, ама заваля и си останах вкъщи. Реших да изляза, ама заваля и си останах вкъщи. Реших да изляза, ама заваля и си останах вкъщи. Ама нали ти казах? Ама нали ти казах? Ама нали ти казах? But didn't I tell you? Ама нали ти казах? Сега искаш от тортата, ама нищо не остана. Сега искаш от тортата, ама нищо не остана. Now you want some cake, but nothing left. Сега искаш от тортата, ама нищо не остана. Да отидем на кино, ама си вземи чадър. Да отидем на кино, ама си вземи чадър. Let's go to the cinema, but take an umbrella. Да отидем на кино, ама си вземи чадър. Ама защо така? Ама защо така? But why that? Or why this? Ама защо по този начин? Ама защо по този начин? But why this way? Ама защо този път? Ама защо този път? But why this road? Ама тази рокля е по-хубава. Ама тази рокля е по-хубава. Ама тази рокля е по-хубава. But this dress is nicer. Ама тази рокля е по-хубава. Ама тази почивка е много скъпа. Ама тази почивка е много скъпа. But this holiday is very expensive. Ама тази почивка е много скъпа. Ама продавачът ни излъга. Ама продавачът ни излъга. But the salesperson lied to us. Ама продавачът ни излъга. Ама ти защо мислиш така? Ама ти защо мислиш така? But why are you thinking this way? Ама ти защо мислиш така? Ама аз съм вече тук. Ама аз съм вече тук. Ама аз съм вече тук. But I am already here. Ама аз съм вече тук. Now you can go back
to the sentences from the beginning and you can replace ama with no and you can use them with no. For example, ама аз съм вече тук, но аз съм вече тук, но аз съм вече тук. Or you can skip entirely ама and no and have the sentence аз съм вече тук, о вече съм тук. So the word ама, if you hear it, now you know what it means. So that's what you need to know about the word ама. I hope you like the video, the lesson. If so, please like, share and subscribe and stay tuned for more videos. Goodbye from me. Довиждане!